Родило се едно момче. От майчино добро сърце. Кога кумът го е кръстил, светът му е поверил да играе футболна игра и да слави нашата страна. Да играе футболна игра и да радва любимците си по света. Ицо, Христо Стичков, с твоята игра изправя всички на крака. Ицо, Христо Стичков, с твоята игра лекуваш нашите сърца. Христос те тебе надари с юнашка мъжка заклеми. Юнашката борба да водиш, противник на колене да сложиш. Съдята свирка да изсвири, играта от центъра да се поднови. Любимците да се веселят, радват и пият, а на противника сърцата да се свиват. Ице, Христо Стоичков, с твоите игри лекуваш нашите души. Ице, Христо Стоичков, с твоите игри радваш всички ни и разплакваш очи ни. Това е за моя любим, ваш, наш български футболист.